И здравейте, приятели! Здравейте отново! Поредната успешна операция. Радваме се, че отново успяхме този път да помогнем на една наша колежка, като госпожата донесе една карта, SD карта, в която би трябвало да има снимки снимане от едно събитие, но за жалост снимките са само една малка част от тях в картата. И естествено има притеснения, нали, какво остава, събитието е заснето, снимките ги няма. Така че можем да се похвалим отново, че успяхме да възстановим файловете на колежката и резултатът е успешен, всичко е окей. Изкарали сме бая снимки и си свършихме работата. Напоследък има много карти, които са ментета. Изглеждат като истинските, обаче явно не са като истинските. Китайците правят номера и се получават такива гафове с снимки, които тялото снима, апарата снима, влизат вътре, даже ги преглеждате по време на снимането, обаче в един момент, когато се прибереш във вас и вкарваш карта в компютъра, снимките ги няма. Това, или има една малка част от тях. Не се в офиса на Data Doctor България и картата съдържа една много малка част от файловете на госпожата. Ето, тук папката е празна, няма нищо, и тази празна няма нищо, а тук по принцип трябва да има снимки. Тук има файлове, които вече не стават. Тия не стават. Надолу има някакви, които не са от събитието. Тук излизат част от файловете, които са в RAW и JPEG, т.е. бройката на 2. Ето, бройката 247 елемента, значи 123 снимки примерно са, които са се спасили, всичко друго останало го няма, трябва да са повече от около 1000. Така, всичко друго е празно. Това е в самата карта. Това е. Там, където трябва да са снимките, ги няма. Снимките липсват. И оттам нататък вече ние трябва да ги извадиме. Като естествено там, когато са написали под поста пробвай с тази програма, пробвай с тази програма, госпожата е пробвала с програмите и нищо не се е получило, и в крайна сметка пак устройството идва при нас, при Data Doctor България, за да си свършим качествено работата. Самият процес отне дълго време, като в крайна сметка сме успяли да извлечеме около 27 000 снимки от тази карта и като цялостен капацитет 433 гигабайта. 27 000 снимки. Естествено, тези 27 000 файла са снимки, които са снимани с тази карта още много назад. Съответно, излишните неща ги изтрихме и запазихме само това всъщност, което трябва, което липсваше за момента, което искаше. Останалите неща просто ги изхвърлихме. Сега ще ви покажа крайния резултат. Всъщност, какво успяхме да извадим? Успяхме да извадим абсолютно всичко от картата, което го нямаше всъщност. Ние успяхме да го извлечем. Процесът отне около 24 часа. 24 часа имаше работа, работиха две машини по тази операция и в крайна сметка сме готови. Така. Ето тук успяхме да извадим абсолютно всички хиляди снимки, които бяха липсващи на госпожата. Ето. 2600
и 52 елемента. Е поредната успешна операция.